Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как можете да издухате яйце. В един от предишните ми клипове съм ви казвал как, но сега реших да ви покажа точно. Това е малко извън темата за Monster Ever High, но реших да ви покажа, защото наистина стават много красиви яйца за Великден. Така, трябват ви една стара игла, такива чайни чашки, 2 на брой и разбира се едно хубаво яйце. И така, да започваме. Трябва да направите дупка ето тук и забивате. Така, и започвате да разширявате леко и плавно и се получава една такава дупка. Ето, вече белтъка, както виждате. Ето, виждате ли как лъщи на светлината? Това е белтъка. И разбира се, трябва да ви кажа, че това яйце, което го правите в момента, е сурово. Трябва да го издухате сурово, защото иначе не може. Така, направете същото и отдолу, така че да можете отгоре да духате, а пък отдолу да излезе белтъка и жълтъка и го слагаме в двете чашки, разбира се. Така, ето, запушвате лекичко дупката отгоре и забивате иглата отдолу. Ето така и се получи тази дупчица. Както виждате, белтъка лъщи на светлината. Ето тук. И се получи. Сега, ви трябва много сила. Може да ви заболи главата малко, но, нали ви казах, може да помолите възрастен за помощ с духането. Така, взимате, както е така, от долната и от горната има дупка. Ето тук има дупка и тук има дупка. И сега с много сила започвате да духате от едната дупка да излезе от другата. Чакай да видя. Да, добре. Да, така. И да започваме. И така трябва да го издухате, нали, цялото.